победи. Останал срещу двама, удобна дистанция, от която в крайна сметка да стреля към вратата на Звонимир Миколич. 8-ми изстрел за армейците срещу 5 за футболистите в синьо. Само 2 обаче точни в вратата на Густаво Босато срещу цели 5. Паднали в очертанията на вратата на Звонимир Миколич. Искри между Илия Димитров и Юрген Матай.